А те с мачка на реално се сменява. Не се дремеш, мислиш, че летиш, протягаш плани да се задържиш, но падаш ненадейно изведнъж, усещаш ужас, вижда се измамен. Тази шапка си просто номер едно. И всичко светно има край. Видения и смях далеч остава. Очакваш нещо като рай. А те с мачка на реално се сменяват. И всичко светно има край. Видения и смях далеч остават. Очакваш нещо като рай, а те с мачка на реално се сменява. А? Да. Ама видях, че пушка влиза в складката, е много неприятно. Пушка. Браво! Браво! Ето,